В случая отваряме Preflight панела и виждаме, че имаме една грешка. Текст, Overset Text, Text Frame на страница 2. Имаме и инфо палитра, която ни казва какъв точно е проблема, ако не сме се досетили от заглавието. В профайл или профилите това е просто ни профил. Набор от зададени инструкции на документа какво точно да търси. За демонстрацията аз имам вече направен един. Ето ще го включим демо и виждате, че се появяват други грешки. Само ще обърна внимание на диалога Define Profiles, да видите какви различни вариации по темата има. Примерно в Image и Objects имате разделителна способност, като тя е разделена на различните видове файлове, цветни, черно-бели. В текста имате примерно Overset Text. Поне за мен това е доста интересно. Само по себе си Overset Text, защото често ми се случва примерно да не забележа, че някакъв текст е overset от индикатора на края и да си разпечатам и след това си чу къде е текст. Така че това е нещо доста полезно. Примерно ще натиснем OK. И тук в опцията имаме Non-Proportional Scaling. Отиваме на страница 4 и виждаме, че очевидно с тази снимка има проблем. И забелязваме, че горе в процентите наистина един е 20, другия е 22. Натискаме 20, натискаме OK и проблема изчезва. Image Resolution. Проблемът е, че разделителната способност не е достатъчна. Отиваме на страница 2 и виждаме, че снимката е с ниска разделителна способност. Тук идва и Links панела. Забелязваме, че всички тези снимки са в фолдъра LowRes. Селектираме ги и примерно ако работите с някакъв документ, често се случва, няма да сложите пълната разделителна способност на снимките. Най-малкото, защото ако и вие като нас си купувате всичките снимки, това ще ви струва доста скъпо, след като клиентът каже, че точно тези две снимки за $1000 не му вършат работа и трябва да ги дадете ново. Затова има Relink to Folder. Тук съм си направил една папка. И другото, на което ще обърна внимание е Match Same File Name, but this extension. Тоест, до сега файловете, тук забелявате с JPEG, ниска резолюция, в тази папка имаме тифове, пишеме файл екстеншъна, натискаме Choose и тия файлове се релинкват. Затова и фолдър 0, което избрахме по-рано, е полезно за точно този тип работа. Имаме Overset текст на страница 2, избираме си го, ябълка Alt и C и тук имаме един илюстраторски файл, който в случая има JPEG с ниска разделителност, изтриваме го и проблема е решен. Това не е най-добрият начин за решаване на проблема, но в случая върши работа. И забеляваме, че вече нямаме грешки. Последното нещо, което ще ви покажа преди да минем набързо към Flash е факта, че с новия формат, който се поддържа от After Effects и от InDesign, всички елементи, които правим в InDesign, например, има някаква публикация и решиме, че нямаме нужда да умеем да работим в Flash, правим всичко в InDesign, слагаме го в Flash, даваме го на девелоперите, те си написват кода и всичко е OK. Примерно ще отворим ето този документ. Забелявате, че това е един илюстраторски документ, просто е широко екран. Ето мърда се, виждате, че това е картинка. Има страниците. Ако решим да направим експорт, избираме Flash CS4 Pro XFL файловия формат и го записвам. Сега няма да го експортваме, ще ви покажа готовото. Ето така изглежда. Отиваме на страница 2. Ще зумнем малко.
и покажа, че примерно текстът тук вече е редактируем. Това се избира от опциите на InDesign, просто казвате, че текстът искате да се запази, хвърляте го в флаша и сте готови. А крайният резултат може да бъде вече много по-различен, след като девелоперите са свършили работа. Примерно да кажем, ще отворим този. Ето виждате какво става с уменията, примерно на колегата до мен, защото се изисква код за това нещо. Друго нещо, което е интересно в InDesign е, че елементарни и не до толкова елементарни интерактивни приложения могат да се правят в InDesign. Тоест, в случая за списанието, то не е одобрено от крайни клиенти, искаме да му направим една презентация на това как ще изглеждат нещата, да му покажем видовете шрифтове или големината им, така нататък. Може да бъде постигнато много бързо. Влизаме в мастер пейджовете, тук имаме два елемента. Виждате, като ги драгна, отново се появяват смарт гайдовете. Преминаваме към Interactivity палитрите, още един удобен начин, и минаваме примерно към Buttons. Тук виждате, има всички опции и казваме, това не ни харесва, че е зелено, отиваме на Swatches, натискаме и то става. Има библиотека от примерни бутони и като цяло работата с бутоните е доста лесна. Няма да ви демонстрирам, но избирате си на какъв евент, примерно натиска с мишката, минава с мишката, какво се случва и това става. Интересното нещо в случая е, че ако изберем няколко страници, в Layout менюто има Page Transition, Choose и има различни видове транзишени, които се показват. Ако мина с мишката, има